Здравей, малък творецо! Днес ще си поговорим за това, какво животно е зайчето, а след това и заедно ще си направим едно зайче. Чудиш ли се, къде живее то? Зайчето е едно от най-обичаните животни от всички. То е меко и пулкаво, сладко същество и се среща почти по целия свят. Това, с което се отличава от другите животни, са неговите дълги уши. Те го правят не само да изглежда сладко, но и му помагат да чува много по-добре от мен и теб. Друго нещо, с което е по-различно от останалите животни, са неговите големи и бързи крачета. Те му помагат да прави дълги скокове и да бяга много бързо. Знаеш ли, че зайчетата могат да бягат с бързина до 55 км в час? Това е точно толкова бързо, колкото се движат колите навън. А сега, нека да си поговорим и за неговата любима храна. Няма как да не знаеш, че зайчетата много обичат да си хапват моркови. Освен това обаче, обичат още зеле, тревичка, обичат дори и плодове да си хапват. Друг интересен факт за зайчетата е, че умеят да се крият много добре. Когато зайчето се изплаши, то може да остане скрито без да издаде нито звук за много дълго време. Най-интересното за тях е техният език. Точно така, зайчетата си имат език. Език, с който комуникират помежду си. Заешки език. Те си говорят помежду си чрез техните движения. Например, когато опашката им е свалена ниско долу, това означава, че са изплашени. Малък творецо, научихме достатъчно много за зайчетата и сега е време да си направим едно. Да започваме! За днес ще имаме нужда от шаблон на зайчето, ще ни трябват цветни моливи, с които да го оцветим, ще имаме нужда от ножичка, а също така ще ни трябва и сухо лепило, с което да залепим вече на финала всички елементи от нашето зайче. Започваме първо с оцветяването, като аз лично предпочитам да си избера розовия цвят и започвам да оцветявам първо едното ухо на зайчето. Ти, разбира се, можеш да избереш какъвто искаш цвят. Важното е да правиш всичко заедно с мен, за да може да ти бъде по-лесно после, когато вече нашето зайче е готово и трябва да го сглобим. Оцветявам първото си уше. След това започвам да оцветявам и второто ухо на зайчето. Оцветяваме само вътрешната част, без външната част.
Почти съм готова. Сега започвам да оцветявам тази малка точица, която всъщност е нослето на зайчето. След като го оцветя, започвам да оцветявам крачетата, лапичките на зайчето. Започвам първо с едната лапичка, като оцветявам вътре в кръгчето, без да излизам навън. След това оцветявам и пръстчетата на зайчето. Отново оцветявам само в кръгчетата, без да излизам навън. Старая се да оцветявам само вътре в кръгчето. Когато завърша едната лапичка, започвам да оцветявам втората лапичка. И отново оцветявам само във вътрешната част на кръгчетата, които имам на шаблона. Почти съм готова и с втората лапичка на моето зайче. Сега, след като съм оцветила и двете лапички, започвам да оцветявам ето това кръгче. Помниш, че във видеото преди малко споменах, че зайчетата имат опашки, с които комуникират с другите зайчета. Това е опашката на нашето зайче. И съм вече почти готова с опашката на моето зайче. Ти не се притеснявай, ако не успееш да го направиш толкова бързо, колкото го правя аз. Сега взимам цвят синьо и оцветявам тези две малки кръгли точици, които всъщност са очичките на моето зайче. Оставям ти още малко време, за да можеш да оцветиш и ти. Сега вече, след като съм оцветила всички елементи на моето зайче, започвам да изрязвам всяка една част. Първо започвам с двете дълги прави линии, които имам в долната част на шаблона. Виждаш ги, така че започни да изрязваш с мен. Изрязваме по линиите, които са отбелязани. Сега, след като съм изрязала двете линии, взимам останалите части, които не ми трябват, и ги отделям на страна, за да може после да ги изхвърля. Сега ще разрежеме двете линии по средата, за да станат две отделни дълги линии. Двете ленти ще ни трябват, за да можем после да раздвижем ушите на нашето зайче. Сега изрязваме и самото зайче. Изрязваме отново по външната линия. Виждаш как го правя, нали? Много е важно, след като приключим с нашето зайче, след като го покажем на мама и на тате,
Много важно след това да вземем всички боклуци, които сме оставили след себе си и да ги изхвърлим. Важно е, за да можем да запазим нашето място, на което работим, чисто, след което, когато решим отново да творим, ще ни бъде подредено, чисто и ще ни бъде приятно. Остана ми още съвсем малко. Отново изхвърлям ненужните части и ми остана само да отрежа последната част от моето зайче. Почти съм готова. Отново изхвърлям. Зайчето ми вече е изрязано. Сега започвам да изрязвам лапичките на моето зайче. Тук може и да ти е малко трудно, но не се притеснявай. Ако внимаваш повече и го правиш по-бавно и не бързаш, ще успееш да го изрежеш правилно. Едната ми лапичка е готова, сега започвам с втората лапичка. Ето че почти съм готова и с втората лапичка на моето зайче. Сега ще изрежем и другите части, като ще започнем първо с отделяне на ушетата от нослето. Изрязваме ушенцето отново по външните линии. Изрязваме първо едното уше. Го отделяме, изхвърляме ненужната част и продължаваме. Сега ще изрежем и второто уше. Готова съм. Сега ще изрежем и последните две части от нашето зайче, като изрежем първо ето този правоъгълник. Тази лентичка ще ни трябва, за да можем да закрепим нослето на нашето зайче за зайчето ни. Отделяме и изхвърляме ненужното. Сега изрязваме последната част на нашето зайче, а именно нослето и зъбките. Готова съм и с нослето. Отделям ненужните части и за изхвърляне. Оставям ти 10 секунди, за да можеш да довършиш с рязането. Сега започваме с най-приятната част, а именно сглобяването на нашето зайче. Първо прегъваме ушето по тази линия, която е в средата.
прегъваме на 2. Ето. Сега ще прегънем и другото уше, отново по линията по средата. Сгъваме хубаво. Сега ще сгънем и самото зайче. Виждаш тези пунктирани линии? Ние ще прегъваме по тях. След което ще прегънем и горната част, но сега ще ти покажа точно как. Започваме първо с прегъването на опашката на нашето зайче по първата пунктирана линия. Линията, която е разделена на различни чертички, се казва пунктирана. Сега сгъваме по втората линия. Сега сгъваме по третата линия. И по четвъртата линия. А сега ще прегънем и горната част на нашето зайче на 2. По ръба просто прегъваме на 2. Навън и навътре. Същото правим и с другата част. Прегъваме навън и навътре по ръба. Давам ти още малко време. Сега започваме да лепим. Моето лепило е синьо и така по-добре ще виждам съответно къде залепям. Първо намазвам на малката лента, която отрязахме, една малка част с лепилото, след което прегъвам и залепям единия край за другия край. Така ми се получава едно подобно на кръгче елементче, което след това ще залепя за самото зайче. Намазвам също и от долната страна, след като вече съм го залепила. И сега ще го залепя в правоъгълника, който е на самото зайче под очите. Виждаш ли го? Там залепиме и това кръгче от картон, което вече имаме. Натискаме и издържаме за няколко секунди. Изчакваме да изсъхне лепилото. А сега ще вземем минуслето на зайчето, ще го намажем с лепило и ще го залепим върху това картонено кръгче, което залепихме и за самото зайче. Отгоре. Отново оставяме няколко секунди, за да може да изсъхне лепилото ни. Сега ще залепим съответно самото зайче, за да стане правоъгълно. Намазваме дясната част на зайчето с лепило. Хубаво. И сега, когато вече преди това сме прегънали зайчето по нашите пунктирани линии, ще ни бъде по-лесно да го залепим. Слагаме единия край на зайчето с опашката върху този, който намазахме с лепило. И сега имаме едно зайче, което прилича малко на кутийка.
изчакваме да изсъхне за няколко секунди. Сега ще залепим и вече самите крачета, лапичките на нашето зайче за него. Взимаме едната лапичка, намазваме с лепило отзад гръбчето й. Не цялата лапичка, само една малка част и залепиме върху нашето зайче. Сега взимаме втората лапичка, по същия начин намазваме малка част от гръбчето й с лепило и отново залепяме върху нашето зайче. Като разбира се, отново ще изчакаме няколко секунди, за да може да се уверим, че лепилото ще е изсъхнало напълно. Сега ще залепим ушичките за зайчето ни. Взимаме първо това уше, на което правоъгълника е отдясно. След това взимаме това, на което правоъгълника е отляво. Така ще разберем кое уше за къде е. Намазваме правоъгълничето от ушето, което ще ни бъде дясното уше, хубаво, и го прикрепяме, залепяме го върху онази част, която прегънахме в самото начало. Слагаме едната върху другата. Важно е ушето ни да бъде навън и съответно, когато после вече сме готови, да можем да си мърда ушето зайчето без никакъв проблем. Отново изчакваме няколко секунди, за да изсъхне ушето. Сега проверяваме дали е изсъхнало. Всичко е наред с него, прегъваме го малко, след което вече ще започнем да намазваме и другото ни уше. Отново намазваме правоъгълничето, това е лявото уше на нашето зайче. Намазваме го хубаво с лепило и отново поставяме при тази част, която прегънахме в самото начало. Една върху друга. Ушето ни е отдолу, частта, която прегънахме, е отгоре. Хубаво натискаме, за да сме сигурни, че е залепено правилно, и оставиме няколко секунди, за да изсъхне лепилото ни. Готови сме! Сега взимаме тези две дълги ленти, като намазваме също само една малка част от тях. И тази малка част ще я залепим върху правоъгълничето, което държи нашето уше към зайчето. Намазваме хубаво лентичката и отново поставяме едно върху друго двете части. Натискаме хубаво, за да сме сигурни, че е залепено добре.
Сега взимаме втората лента, отново намазваме една малка част и отново залепяме за нашето уше върху тази част, която реално прегъвахме в самото начало. Натискаме хубаво. И разбира се, оставяме за няколко секунди, за да изсъхне лепилото ни. Сега е време да раздвижим нашето зайче. Затваряме лепилото, за да не ни изсъхне за следващия път. Взимаме зайчето ни и все пак проверяваме всички части дали са залепени. Ако са залепени, в момента в който хванем двете лентички и ги издърпаме надолу, нашето зайче ще си мърда ушичките. И така, имаме зайче, което се движи. Малък творецъл, направихме си едно страхотно зайче. Ще те очаквам и следващия път отново, за да си правим други животни.